Сега ти предлагам да видим какво представлява като морал въпросния Антон Тодоров, който тръгна от моето студио. Няколко пъти им казах да не гласуват, да не участват в този цирк. Това не е моя работа. Шевишки, но не ме послушах. Всеки има право да прави с живота си каквото иска, но аз моля моите колеги да пуснат второто видео, ако удобно. Рекох ми си браво! Отдавна не бяхме чули такава радостна вест, която да ни топли през студените месеци на очакваната зима. Добре, че се задават парламентарните избори, на вечерието на които нашите любими политици ни заливат със щедри обещания, помагащи на населението да потъне в розовите сънища на надеждата. Само след месец се навършват 23 години от прочутия български преход към демокрация, невиждана досега в световната политическа история. Той ще се запомни преди всичко с големите лъжи, с които българите бяхме приспивани от изреждащите се на държавното кормило партии и политически водачи, мислищи главно за собствения си джоб, отколкото за благосъстоянието на нашия народ. За тях големите лъжи на управляващите политици ще говорим днес с моите гости Антон Тодоров, Любомир Вучков и доктор Илия Илиев. Добре дошли, господа. Радвам се да ви видя в моето студио. Ние знаеме проституиращите социолози на какво са способни. Господин Тодоров, вие напоследък често се явявате в ефира на нашата телевизия с някои шокиращи разкрития за близкото минало на българските политици от така наречения преход. Водещата нишка във вашите разследвания е, че след 23 години преход ние сме били управлявани на практика и лъгани от хора със съмнително минало, които в нормалните страни щяха да бъдат в затвора, а не начело на държавата. Благодаря ви първо за поканата. Да, така е. По принцип се опитвам да използвам всяка платформа, където бих могъл да представям своите разследвания. Държа много да кажа, винаги съм го казвал, ще го кажа и във вашето предаване, че всяко нещо, което казвам, аз го подкрепям с документи, факти, проверими свидетелства или изследвания, академични книги и така нататък. Ще направя това и този път. Що се отнася до втората част на въпроса ви, аз мисля, че българският преход е вероятно хрестоматиен пример за това как е възможно напук на това определение, че не може вечно да бъдат лъгани всички, това да се случи и мястото е България. Всъщност България е полигон, на който изпечени лъжци и хора, които умеят лесно да пласират продаваеми тези конфигурации, организационни структури, ако щете под формата на партии, намират много лесен така начин за пласиране. А донесли сте обаче някакви документи за какво става? Аз съм ги донесъл, защото хората винаги искат някаква информация, но както в България се случва, тя информацията идва в последствие. Понеже започнах с конкретни имена, конкретни хора, ми се иска на пазарежекли, които гледат вашето предаване, те не са малко, да им кажа, че най-добре е също да не гласуват, защото ако започна да изреждам водачите на листи, човек ще се хване за главата. Но съм подбрал един особено... За чии листи говорите в случая? На всички листи. Мога да ви направя пълна справка, но давам един фрапантен пример. Водач на тъй наречения патриотичен блок там е оперативният работник от ПГУ на ДС Стефан Солаков. Тук съм ви донесъл личното му кадрово дело. Е, къде? От комисията по досиетата, печат, атрибути, всичко както се полага. Всеки може да отиде в комисията по досиетата и да поръча личното кадрово дело на полковника от Държавна сигурност Стефан Солаков. Вижте какво пише там на 31-32 страница. Майка му Весела Солакова отива през шефа му в ПГУ и се оплаква, че той е муфти с пари и го заплашва тя, че ще се самоубие заради това, че не го издържа. И знаете ли кой казва Стефан Солаков? Заплашва е, че ако много приказва, ще я закара в психиатрията. Ето го документа, където е написано. Човек, който не му пука за собствената му майка, човек, който иска да вкара заради това, че майка му иска издръжка в психиатрията, е водач на тези хора. Айде сега ми кажете как да гласувате за такъв човек. Ами, защото самия Стефан Солаков преди години е искал да изпрати родната си майка, която го е създала, която се оженила за един комунистически престъпник и са пръкнали Стефан Солаков. Това е нормално. Той да иска да я прати в лудница. Тя се жалва на един комунистически престъпник, офицер, началник на Синаи, и офицера на 15 август 1984 година в докладна записка до началника на управление първо главно партийна сигурност
пише следното. Относно проведен разговор с Весела Солакова, майка на оперативния работник от отдел 1 ПГУ ДС Стефан Солаков. По нейно искане е станала срещата. Защо е станала срещата? Обаче сега ще видите. Цитирам. Весела започнала често да упреква сина си, че не се грижи за нея, че не й помага с пари, че не я иска да живее при него и така нататък. Заплашила го, че ще се самоубие, за да го изложи пред хората, че ще го съди за издръжка, на което той отговарял, че най-много да бъде осъден да й плаща 30 лева и нищо повече. Заплашил я, че ако много приказва, ще я закара в психиатрията. Това е коронния номер на тези. И родната си майка е готов да вкара в лудницата това нищожество. Та мен ли няма да вкара? А потомственият комунистически престъпник Валери Симеонов го беше издигнал за президент. Това е. Но искам да те попитам. Защо ги наричаме комунистически престъпници? Имаме ли основания? Правили сме и защо никой от тях не може да ни съди за това? Е, има закон за обявяване на комунистическия режим за престъпен. Всеки, който е... Оттам нататък са престъпници. Член на комунистическата партия, която е обявена за престъпна организация, е престъпник. Ти имаш много хубав закон за декомунизация, но това ще стане... Е, и там имам забележки, 5 години. Само така, като дойдем на власт, ще го вкараме. Сега... Другаря Тодоров от село, кое се беше прочетал? Раднево. Раднево. Защото той винаги така, като говори за някой, казва, еди, кой си от... Аз предъбръжение говоря да, за хората, които не долни, са от София. Долно на Нагорнище и така нататък. Той самия селен от село Раднево. Аз даже не знам и къде е това село Раднево. Казва, че използва всяка трибуна. Интересна работа. И аз искам да използвам всяка трибуна, но не мога. Дори при тези, които той ходи, когато им се обада при отворените им телефони, ми затварят телефона. Солаков ме кара да си пия хапчетата, праща ме в лудницата, както и майка си праща. Между другото, аз това го казах и при теб тук. Да, за Солаков го казвам в това предаване, да. А пък онази от комунистическия парцал ТВ7 също ми затваря телефона, не ме изслушват, но на другаря Тодоров му разрешава да говори. Не само това. Той гостува на Кевор Кеворкян. Агент Димитър, искаш да кажеш. Да. И от тук ми се струва, че е редно вече да влезем малко в темата, защото само преди 3 седмици въпросният Кеворкян гостува на Сашко Диков. Направиха едно интервю и сега ще прочета няколко неща, които Кеворкян е говорил за въпросния Сашко Диков. На 12 юли 2012 година в вестник Уикенд, в статия о заглавена правил отговор Мунчо 2, Кеворкян казва, започва така. Моят личен Мунчо, Сашо Диков, изглежда не е понесъл жергите. По-нататък казва. Мунчо просто е един от смешниците в днешната тъй наречена телевизионна журналистика. Пак да кажа, че той винаги си е бил мъж на Аня Пенчева, мъж или бивш мъж, това е най-важното му качество. Нищо повече. Мъж на Аня. Една безопасна игла. Подобни хора довеждат публичното говорене до абсурд. Не ми се иска да продължавам нататък. Когато двамата застанаха един срещу друг, аз реших, че ще почнат да се ругат. Нищо подобно. Мед и масло. Преди 3 седмици. Абе, не говорим за морал. И пак казваме какъв морал. Но кой унищожи морала? И кога? И как стана това нещо? Комунистите унищожиха морала. Това трябва да им бъде ясно на всички, категорично и без изобщо да имат някакво съмнение. Комунистите, когато дойдоха на злокобния ден, 9 септември, на 6 октомври 1944 година, Министерство на народното просвещение приема окръжно, издава окръжно номер 396, с което се забранява да се вероучението в училищата. Така е. И да се чете молитвата преди и след часовете. Жоре, спирам те. Айде да те попитам. А какво правеха представителите на Съединените щати, на Великобритания и на Франция от контролната комисия? Извини ме, кой ги узакони тези? Какво правиха? Пазеха комунистите. Точно така.